плащат, проблеми имам с договора си, помислих, че не плащат ли? А сутринта какво викаш, като запали? Заминавай да не си губиш времето, ще платиш, ще оправим после. Искам твоята дума. Ти още ще видиш, няма да избягаш. Какво викаш, като запали тази сутрин? Какво прави неговата? Не. А отзад? Дай. О, и тос обаче слиза и я натиска. Дай. И тя... И накрая колата, както ръмжа и... Клекна. Тя плака, клекна. Да се еба мама. Направо се еба мама. Пак как ръмжи вътре, то не се стои така. Аз не можах да издържа, дето моята е спортна. Като се върнах, като влязох в моята, ми олекна. А бай Милеш влезе на втория завод. Не се стои вътре. И дрънчикът Симсонче. Не е плътен такъв рейсър. Не е плътен рейсърски звук. Не е тая. Нашите генерации имат плътен звук. А това като Симсонче дрънче. А да бай Миле ламарите? Валентин с приятел Павелев. Виж какво, дайте с Валентин.